Знаете ли, че България няма нито едно пленено бойно знаме? Нито едно. Но за да разбереш колко голямо е това, първо трябва да знаеш какво е бойно знаме. Бойното знаме не е плат, не е украса, не е символ за парад. Бойното знаме е душата на полка. Пред него войникът се кълне, заради него се влиза в огън. Ако знамето падне, честта пада с него. В много армии по света плененото бойно знаме е най-големият трофей. По-голям и от победата. А България? България е губила битки, губила е войни, губила е земи. Но никога не е дала бойното си знаме да бъде пленено. В моменти на пълен разгром войници са умирали, офицери са го крили, други са го изнасяли под куршуми, само за да не попадне в чужди ръце. И знаеш ли кое е най-силното? В българските военни музеи се пазят пленени чужди бойни знамена, но никъде по света няма изложено българско. Това не е мит, това е характер. Може да паднеш, може да загубиш, но има неща, които не се предават. Кое е твоето бойно знаме в живота, което никога няма да дадеш?